Преди всичко обаче ще ви срещнем с двама турски режисьори и техните филми «Сняг» от Емре Ердоду и филмът на Илкер Савашкурт «Блокът на младоженците». В Турция блок на младоженец се наричат онази част от затворите, в която лежат обвинените в сериозни сексуални престъпления. Там мъжете живеят по свои правила и всеки ден раздават правосъдие помежду си. Зрителите усещат проблемите и парадокса на затвора, изпълнен с насилие, както и правосъдната система, отразяваща изменчивите морални норми в турското общество. В момента виждате кадри от блока на младоженеца. Блокът на младоженците може да гледате на 20 март от 13 часа и 15 минути в кино Люмьер, а режисьорът на лентата Илкер Савашкурт вече в нашото студио. Добро утро и добре дошли. Добро утро. До него е Емре Ердоду, режисьор на филма «Сняг». Другата лента, за която ще поговорим в следващите минути, за пълноценната комуникация в ефир ще ни помага Таня Благова. Здравейте и на вас. Добро утро. Добре дошли. Искам и се, Илкер, да започнем с вас, защото видяхме преди малко кадри от вашия филм. По-различно ли е обществото извън затвора от това вътре? Aslında hapishanedeki toplumla dışarıdaki toplum bizim açımızdan aynı. Yani hapishane според нас обществото в затвора извън него е едно и също, то е един микрообразец на цялото общество. Bu hapishanede de aynı, sistem ve yapı olarak okulda da aynı. В затвора и в училището, например, системата, структурата е една и съща. Илкер, между другото, аз не съм гледал, разбира се, филма, прочетох само синопсиса. Две неща ми направиха силно впечатление. Първото, несъмнено, когато говорим за турски затвори, всички ние киноманите се сещаме за филма на Алан Паркър, Среднощен експрес от 78 година, който той прави съвместно с Оливър Стоун. Очевидно при вас историята е друга, но този филм ни даваше някаква представа какво е турски затвор тогава, 70-те години. Още повече, той е по действителен случай. Второто, което ми мина през ума е, при тази ситуация в Турция, предполагам, че или не или по-скоро рисковано да се прави филм за турския затвор. Разбирате какво имам предвид? Шойли беше вар, яни, Елен Паркърън япти Гечерс експреси иши, герчек анламда дъшардан бакълып Среднощен експрес е един на Алан Паркър, е един филм, който дава гледната точка отвън. Така е, да. Аз съм от Турция, имам друга гледна точка, различна. Tabii bu şu gerçeği değiştirmez. Alan Parker'ın zamanında özellikle 70'lerde ve 80'lerde Yılmaz Güney'in çektiği hapishane filmlerinde de durum birazcık öyleydi ama Alan Parker abartmış olabilir. Не променя факта, че по това време ситуацията в затворите е била подобна. Има филми на Йылмаз Гюней, които също отразяват ситуацията през 70-те и 80-те години в турските затвори. Но мисля, че днес ситуацията е по-различна. С какво е по-различна днес? Ne ile farklıdır bugünkü durum? Bugünkü durumun çok farklı olduğunu düşünmüyorum. Sadece fiziksel olarak bir değişim gösteriyorlar. Една физическа промяна по-скоро, не толкова по същество. Искам да ми отговаря и на втория въпрос по отношение на риска днес в днешна Турция да се прави филм за на тази тема. Да, бугунки Тюркия де бук, онда бир филм япмак рисклиме. Я, хенюз, Ben özellikle tekrardan Sofya ve Bulgaristan'a teşekkür etmek istiyorum. Bize böyle bir şans tanıdıkları için. Специално да благодаря на България, на София, че ни предоставиха шанса да покажем нашия филм. Bu bizim ilk gösterimimiz. Това е за пръв път се показва филма ни. İstanbul'da da bir Nisan ayında gösterim söz konusu, fakat henüz gerekli izinleri almadık. İstanbul през април ще бъде показан филма, все още не сме получили нужните разрешителни за това. O yüzden ne kadar riskli, ne kadar değil. За това не мога да кажа към момента доколко е рисковано да се прави такъв филм.
Добър отговор. На мен ми се иска обаче да поставим въпроса в малко по-широк контекст. И то е не просто как се прави филм за затвора в Турция, а как въобще се прави кино в Турция днес. Türkiye'de sinema yapmak kendi açımdan ve bağımsız filmler yapan diğer arkadaşlarım açısından gitgide да се прави кино в Турция от моя гледна точка и от гледна точка на хората, които се занимават с независимо кино, е все по-трудно в Турция. Kendi açımdan bakacak olursak televizyonun ve televizyon yapımcılarının ya da kanalların prodüksiyonlar üzerine çok büyük bir hegemonyası var. Ve bu işçilerden yönetmenlere herkesi çok etkiliyor ve çok alanlarını kısıtlıyor diye düşünüyorum. Смятам, че има една хегемония на телевизионните продукции и продуценти, които много стеснява нашето поле за дейност. Ve ya bu neyden kaynaklı şu an bilmiyorum. Hani şu anki güncel durum çok kötü olduğu için mi, her şey çok negatif olduğu için mi bilmiyorum ve gitgide yıllar geçe geçe yaratıcı işler yapılmıyor sürekli olarak. Не знам köpük işler yapılıyor. Дали, защото ситуацията в общ план е доста лоша и негативна, но все повече губят качество сякаш продукциите. Yani şöyle ki yapılan işler insanlara bir şey anlatmaya, bir şey göstermeye değil, sadece çabuk tüketmeye dayalı. Сякаш всичко, което се прави, няма за цел да разкаже нещо на зрителите, а много бързо да бъде потребено. Емре, вашия коментар по този въпрос. Усещате ли невъзможност за преминаване на граници? Усещате ли липса на свобода? Yani bir yandan evet, İlker'in dediklerine katılıyorum. Sinemanın tekelleşmesi ve sadece izleyiciye köpük işler sunulması. Gerçi o da mesela hani demek ki izleniyorsa bir anlamı var demektir. Да, аз споделям мнението на колегата Илкер, че наистина става дума за един монопол. И ако на зрителите се предлагат едни не толкова качествени продукции, ами добре, щом има гледаемост, нека се предлагат. Може би това има някакъв смисъл. Ama yani sinema yapmak hani teknoloji geliştikçe artık kolaylaşıyor. Tabii ki sinema yapmak inanılmaz zor bir şey. Ama zaten hani sanırım bizi çeken şeylerden bir tanesi de bu zorluğu yapmamızın sebebi de bu zorluğu galiba. Трудно е да се прави кино, въпреки че с развитието на технологията е все по-лесно, но смятам, че това, което ни кара да се занимаваме с кино, е точно предизвикателството. Емра, между другото, когато видях, че сте озаглавили филма си Сняг, естествено се сетих за много популярния в България роман на Орхан Памук. Сняг, разбрах, че по този роман. Но вие разказвате историята на едни маргинализирани хора, едни отхвърлени от обществото хора в много тежка ситуация. Но като че ли във финала, давате някакъв шанс, давате някакъв лъч светлина. Yani ışık işte nereden baktığınıza göre değişiyor. Светлината се променя в зависимост от това откъде я гледате. Benim baktığım yerden evet umutlu. Там откъдето я гледам аз, да, има надежда. Ama eğer benim ana karakterim Müzeyyen'i kurtarmak istiyorsanız. Но ако искате да спасите моята героиня Müzeyyen, Müzeyyen'in sizin acımanıza hiç ihtiyacı yok. Тя няма нужда да я съжалявате категорично. Ben açıkçası şehrin diğer yakasında yaşayan çocuklar için ki onlardan biri olarak böyle düşünüyorum. Аз мисля така за младежите, които живеят в другия край на града и един от които съм и аз, мисля, че нямат нужда да бъдат спасявани. Ve Orhan Pamuk'ta hiçbir ilgimiz yok. И филма няма нищо общо с Orhan Pamuk. Да, разбрах. Роден сте 1990-та. В филма ви участват млади хора. Как виждате вие бъдещето си в киното? В Турция или извън нея? Muhtemelen bütün sinema hayatım Türkiye'de geçer. Смятам, че вероятно целият ми живот в киното ще премине в Турция. Çünkü tamamen oranın hikayeleriyle büyüdüm. Защото мен аз съм отраснал с история от Турция, те ме вълнуват. Ama yani geleceği sürekli her gün açıkçası kendimi bir kere doğurup bir kere öldürüyorum. Bütün kariyerimi baştan yaratıyorum.
Но честно казано, всеки ден се раждам и умирам отново. Всеки ден създавам наново кариерата си. Ve sinema yapmakla ilgili çok umutlu şeyler düşünüyorum kendimle ilgili. И аз съм много позитивно настроен, имам много надежди във връзка с правенето на кино. Какво би ви отказало от тези надежди? Ти си зебу умутвара, не знам вас, geçirecek bir şey var mı? Geçirecek bir şey var mı? Ya umut öyle bir güçlü bir şey olamaz diye düşünüyorum. Yani мисля, че няма нещо толкова силно, което да не откажеш. Никога надеждата не бива да спира. Говорихме за светлината във вашия филм. Има ли светлина в блокът на младоженците? Искам отново да се върна към Илкер. Дамат кошунда Тюркия ичин би ишък. Olduğunu düşünüyorum. Смятам, че блока на младоженците е светлина за Турция. Самия филм. Yani sinema hakkındaki genel düşüncelerim ve böyle bağımsız işler hakkındaki genel düşüncelerim bunların kalıcı eserler oluşu. Смятам, че независимото кино, моя филм и останалите филми са едни трайни произведения, които ще останат. Inanıyorum ki bundan 10 yıl sonra da 20 yıl sonra da след 10 или 20 години derdi olan bir film olduğu için birçok insana bir şeyler anlatacaktır. Този филм все още ще има какво да казва на хората. Между другото, знаете ли какво си мисля? Ние много малко знаем за турското кино. Аз изпълням един прекрасен филм на времето, Йол Път, мисля, че беше. Един наистина великолепен филм. И Комай не мога да сетя друг турски филм, който да е минал по големите екрани. За сметка на това сме наводнени, буквално сме наводнени в рамките на комерциалните медии, телевизии, разбира се, от турски сериали, които са, вие си ги знаете, на много, много, много ниско елементарно ниво. И някакси хората остават с впечатление, че това е турското кино. Предполагам, че е реципрочно изправо българското кино в Турция. А в крайна сметка, предвид и историческите и географските понятия, ние живеем вече 700 години заедно, турци и българи. А се оказа, че знаем толкова малко за изкуството си, за киното си, за писателите сме малко по-добре, там малко по-отворено, за киното е тера инкогнита. Това трябва да се преодолее, не мислите? Ne kadar çok destek verilirse bir şey o kadar tanıtılabilir ve bilinebilir. Много, много е простичко това, което мисля, че за да бъде нещо презентирано, то трябва да бъде подкрепено. Yani Yol filmi Yılmaz Güney zamanından beri filmът, за който споменахте, филмът Път на времето на Yılmaz Güney. В момента не се подкрепя, за съжаление, творческото кино. Да, аз видях, че вие сте правили документален филм за Гюнай, и затова го изпоменаваме. Да, Гюрд, мой ждан, Сурюрн. Ve şunu da inanıyorum ki Yılmaz Güney'in film çektiği vakitlerden bu yana hiçbir şey değişmedi. Aksine de zorlaştı diyebilirim. От тогава до днес нищо не се е променило, даже станало по-трудно да се прави кино, творческо кино. Ben şöyle, bu konuda şöyle düşünüyorum. Hani birazcık öz eleştiri de yapması gerekiyor galiba bu konuda sinemacıların. Мисля, че трябва да бъдем и малко самокритични киноджиите. Çünkü çok iyi, tamam evet, gösterim alanları çok dar. Bunu kabul ediyoruz. Защото наистина малко са пространствата, където можем да покажем своите произведения. Ama çok iyi sinemacılar da var. Türkiye'de de, Bulgaristan'da da. Но и в Турция, и в България има чудесни кинопродукции, чудесни хора, които се занимават с кино. Ancak açıkçası festivallere sıkışmış durumdayız. Yani sadece festivallere önemser bir hale geldi. Всяко е съсредоточено само в фестивалите, в фестивалните програми. Малесев, но и това е една добра възможност. Да, все пак. На територията на София Филм Фест, вашите филми са част от международния конкурс. В началото на разговора Илкер спомена, че законите или по-скоро нормите в затвора, например, си приличат с тези в образованието, но не разбрах по какво. По какво си приличат социалните норми? Имаме директор на училището и директор на затвора. Имаме надзиратели и преподаватели, имаме час в захранене, имаме излизане в двора. И насилие в междучасията.
Аралар, да, и Детвар. Да, с Аралар, да. Какъв, да, съгласен съм. Какъв обаче е документалният елемент във вашия филм? Феминизъм в Белгия. Кои са истинските истории, които ви повлияха, за да създадете това произведение? Ya şöyle, filmin çıkış hikayesi gerçek bir hikaye sadece dayanıyor. Damat kovuşu konsepti 10 yıl önce bize anlatılan bir gerçek hikayeydi. Всъщност филма се базира на една истинска история, която ми беше разказана на нас преди 10 години. Ama biz bu hikayeye bağlı kalmadık. Sadece damat kovuşu konseptini elimizde tuttuk. Не останахме верни само на тази история, просто като концепция възприехме. Ama yazarla birlikte içeride konuşlandırdığımız bazı karakterler gerçekten yaşadığımız çevrede bizim gözlemlediğimiz ve tanıdığımız insanlar. Заедно с сценариста така предвидихме някои герои, някои характери да бъдат такива, каквито ги познаваме от действителността, от нашия кръг. Добре, благодаря ви. Само искам да добавя, че филмът Блокът на младоженците може да бъде виден на 20 март в кино Люмьер от 13.15. Филмът Сняг тази вечер в Дом на киното от 21 часа и на 17, т.е. утре вечер, отново в Дом на киното, но от 13.30. Очевидно и двата филма си заслужават да бъдат видени. Аз лично съм изкушена да ги видя. Благодаря ви за участието тази сутрин. Желаем успех на вашите филми и се радваме, че българската публика има възможност да ги види така преди всички.